Сега нямаше ли за да питам аз първия съдия тук на линията? Той не ми даде отговор, по-скоро даде ми го, като не вдигна флага. Добре, хубаво. Нямаше нарушение. Така прецени Берстен. Аз не съм на това мнение, но затова не съм съдия. Още малко и ще тушираме съперника. Немеца обаче е жив, докато главата му не е на 3 метра от тялото. С какво го вкара Мурат не видях точно, но важното е, че го вкара. Ох, този нисичък Бадем. Този пас и Бен Джонсън няма да го догони. Те централни бранители на Леверкузен съвсем занемариха работата си. Господин Бабич, времето не работи в полза на твоя отбор, иначе благодарим ти, че се опита да играе след съдийски сигнал. ЦСКА прави силно, много силно второ полувреме. Мъдро и силно.